Едномилионният пътник по Дунав мост 2 вече мина, но на къде продължи? Това запита управляващите Димитър Велков, председател на Младежкото обединение на БСП във Видин. Той заяви, че модернизацията на пътя Видин-Ботевград трябваше да започне в края на миналата година с евросредства, след като БСП го включи в оперативна програма Транспорт за периода 2014-2020 година. Председателя на Младежкото обединение поясни, че вместо вече да се работи по пътя, сегашното правителство на Бойко Борисов изпълнява намерението на втория служебен кабинет на ГЕРБ за изваждането на проекта от оперативната програма и отложи строителството за необозримото бъдеще. Организирали сме се, за да припомним на управляващите, както и на голяма част от гражданите, че мина вече едномилионния пътник по Дунав мост. Този пътник по Дунав мост къде отиде? Къде отиде, като нямаме път? Лъжите и обещанията на ГЕРБ продължиха. Политиката, която временното правителство прие, те затвърдиха. Път няма. Виждате каква е ситуацията отдолу, тия тирове тежките, които минават през Емоново, Ботово, Арчар. Хората там се оплакват постоянно, напукани къщи. Просто този път не е подготвен за този трафик, който е изключително голям. Ето новината от вчера, че в резултат на трафика и пътя, който не е изчислен за такъв трафик, на Мездра пътя е пропаднал, има свлачище. Тая отсечка Мездра-Ботевград е основната в свързваща Европа, както се казва, защото този път от Дунав мост насам е транспортния коридор, който свързва Европа с България. Тази отсечка пропадна, а трябваше вече да бъде реновирана, защото правителството на Орешарски, на БСП, беше предвидило във времето този ремонт по това време в момента да тече ремонт. Да бъде трилентов пътя, да бъде една европейска отсечка, за да няма такива проблеми, защото знаете, че почти всяка седмица има тежки пътно-транспортни происшествия, които за жалост понякога завършват и със смъртни случаи. Над 2000 листовки раздадоха членовете на Видинското младежко обединение на БСП в центъра на града, за да припомнят, че наличието на мост в региона благоприятства икономиката, но липсата на прилежаща инфраструктура е пагубна за всичко това.